с адрес и втора употреба, но сега ще ви покажа нещо марково в Марково. Почваме с фасадата. Окачена, вентилируема фасада. Впечатляващ ход с още по-впечатляващо антре, в което имаме 3,20 метра височина. Имаме под с серпентини, поставени вече за подово отопление. Всекидневната, с голям обем, френски прозорци Алумил, които са най-високо качество, гледка към вашия вътрешен двор, парцел от 615 квадрата и гледка към град Пловдив. Намираме се на втория етаж. Тук имаме 3 спални, първа спалня, съглов прозорец, южно изложение, детска, около 18 квадрата. Имаме складово помещение с всички разпределителни кутии тук, голяма баня и тоалетна с прозорец, втора спалня за децата с южно изложение, виждат се хълмовете към град Пловдив, съседите с тяхните готини къщи. И тук е родителската, която отново е юг, с гардеробно помещение, около 12 квадрата и собствена баня с тоалетна. 615 квадрата парцел, 220 квадрата РЗБ, уникална къща, добра цена и сега ще ви разочаровам. Продаден е, но ето там предстои следващата. И за да не сте прекалено разочаровани, имам изненада. Тук хола е с 20 квадрата по-голям.